Здравейте, ютубъри! Аз съм Ори, тук при мен е Сокър, Дайдана 3 и Спайот Алфа. И днес снимаме епизод номер 8 от нашата поредица Minecraft Survival Island. Спайот Алфа се върна от село. Да. Много хубаво. Добре. Днес не се спават много вън. И ние ще намерим от глад. Вие. Дръжлива път. О, как си изхранвате? Къде ми е Iron меча? Каменен меч беше. А моя Iron къде? Аре, защо? Метал Айрон? Аз трябва да го изпека, бе. Да го вземеш от пешка. Няма така. Аз ще ходя по миньорство малко. Някой за да знае. Раняя. Аз ще ходя ти страшно. What? Ох. Не по дяволите сме. Аре, защо се спават тия? Някой да има връв, случайно. Аз не. Да намеря Айрон. Ще имаме трая. Фига ми. Или поне... За наградата ми трябва. Аз тук мога да намеря дъма. Правим епизод колко майна. Тук и няма никакви диаманти. Тук няма никакви айрончета. Аранчета. Аз ще следвам. Добре. Аз не мога да намеря айрон. Аз не мога да разбера за какво няма такова. Може би, защото сме на... Мога доста сме ниско. Точно. Колко на Iron Seed. О, голд. Как вижда има Iron. Вие видяхте ли как намерих Голд? Още в първи епизод. Как Дани го Той аз готвя. съм намерих голд айрон. О, Дани, може ли да изкопая едно Iron? Да, споко. Да го изкопая. Давай се мета. Къде е? Е, съм. Меча ми къде е, бе? Това е. Аз съм Iron. Остана само да го сложа в печката и да ги избуда. Убери го, целе. Борис, отгоре ли си? Чули се, убери го, целе. Сега ще дойде. Той ще се стъпка. Я, Борис. За какво го направи? Борис, фала. Саши, къде си? За какво? На свинята. Чакай се кача по-нагоре. Аз от Саши се заразбрах къде. И сега как ще се кача? Горе ли си? Дръж. Ами ние Саши отида горе. Борис, За какво ми го даде? Не, Саши не Стира до мене. И такова Аз ми е, говоря. защото аз ще умра. Няма, аз се качвам. О, вали дъжд. Много ми Аре, ладно. бе, аз ще умра и да ще Решаване. Нека да спре дъжда. Често има да си имам моркови. храна, защото ще умра. Често има моркови, аре. Аз нямам яда. А някой горе... И тримата сме горе. Борис ли се пиш на нещо? Продавам всеки окно. Остана, бе. Омага. Какво направихте? Какво? Излезна от някъде. Он трябва да убие някой. What the fuck, какво направихте, бе? Кри. Еми гръмна. Какво? Как е гръмнал? Ами, Някой е щупил нещо. Еми тук може би може да дойде крипър, не задължително. Ема, ако има спалва слава, отгоре. няма как да гърна. чакай, айрана. То не е задължително се спална от горе. Сега. Може при малко се спална Стира от ми айрана. Върни ми го. Мангал. Върни ми го. Виж, това е стига. Как може? Аз пай светло. Ефи. Абе, дай ми айрана, бе. Оди като най-гледайте Почти всеки епизод ще ни Дай гръмне. ми айрана. видели, като най-гледайте мангари, искаш ли си айрон? Дай си. Няма. Що се не ще пребия с тигата?
имаше много Стих, айрон. Ники. Битка за Айрон. Цигани. Ще убия накрая. Искаш ли си айрон? Дай си ми айрон. Ай, големите За мангари. какво ти? Да го върнеш? Но вторични. Вторични. Дай си. Цигани ме гони. Помощ. Дай си ми айрона. Цигани ме гони. Седно скачите в мията. Аз бегам от него. Fuck you. Светло, дръж ядена. Цигани ме гони. Искам аз. Ще да Ето го цигани. дръж. Искам аз сега. Има цигани на звъгищата. Дай си ми айрона. Дай си ми айрона. Никога. Саша, звучиш като цигани. А? Не, това ще взема ме убия. Да, дай си ми айрона. Никога. Ще убия. Ето, дръжи го. Вие имате ли храна? Знаете ли как пресеках тъпото, бе? Как? Значи, взимам едно зомбишко развалено, метам го в водата, ето ти го айрна, той тръгна да се гмурка, си го взе. И аз телепортнах до Ники. Това мангала, бе. Къде си, бе? Ево ти не слушаш. Дай си ми айрона. Сега ни Дай назва. си ми айрона. Аре, върни се му айрона, бе. Защо? Не знам. Да го върна на вторични. С Богом. Копане, къде изчезна? Дай си ми айрона. Никога. Дай. Къде изчезна? Айната ти. Гледай ги! Стига, бе! Той ми се айрона. Ме бука! Ти ще умреш. Аз те ми Умри, бе! Маника. къде си ми айрона? Сега ни. Тъпа сока. Къде? Дай си ми айрона. Не бе, не го килай, бе. Не, Той ми открадна айрона. Светло, върни се му айрона, бе. О, паре, окей, ще му го върна. Ти, дръжи айтемите. Щите. Саша. Пускат се... Саша, къде си? Искам да ти върна едно нещо. Аз трябва да ставам. Саша, къде си? Ти дам айрон. Той си е моя айрона. Ето ти подарък. Това е доказателство. Саша, Да, ела, искаш ли айрон? Дани, дръж. Ще бия. Искаш ли си айрон? Дани, дръж. Мести го тогава. Слагай го в честа. Тя какво е Опри и минат фермата експито. Нямам тя почил правилно. Как хубаво си се къпа. Защо някой не спре дъжда? Защото Защото няма право на команда. не го спирай. И защо? Е така, не е по-реалистично. Битка за айрон. Дъждовни дни. Я хлопа пама. Къде си? То падат ли нещо тук? А не, ние сме Ние сме написали. на мирно. Нищо. Еми, чакаме да се оправи Ще я оправя. ферма. Окей. Лебланк. Лебланк лоджик. Той ми открадна айрона. Светло, върни му айрона. Сега ще се дам с... Искаш ли си айрон? Ще си наплатираме. Аре, Светло, дай му. Мен ме кефи да му бе. Но! Но! Аре, Тръгна сега да- тръгна да оцеляваме като хората. 3 на 1. Но, Той ай. ми взима айрона. Сега вече. Ще прахна. Ще наплатирам накрая. Гледай главата. Накрая ще наплатирам. Ай, чао. Ами. То така става. Аре, стоп, сега
оцеляваме като хората. Саши, ела тук. Ела си вземеш айрана, виждаш ми къде си? Да, 3 на 1. Метни го в дупката. Саши, искаш ли си айрана, виж ми къде съм? Арче, трябва да ставам. Не са. Що? И ми трябва. В този матич няма ли го вкара, бе? О, Този епизод да без. къде ти? Не! Не! На норма, ако сме. What the fuck? Как бъгнах крипъра, тък му да гръмне, аз слагам слава и той не успя. Е, С зла. кой е Слава, слава? слава. С кой е слава? А? Служи го, бе, да. Няма. Стига, бе! Фърли айрана. Айде, Сефто, дай му го. Мечтите ти! Сефто, дай му Може го. да съм огладнял на 3 сърца, ама няма ти го. Сега ще убия Сефто. Не! Убихте му да вземете айрана. Оф, ария, окей, ще му го дам. Готов си да го хванеш? Къде го? Държиш ли? Давай. Върни му айрона. What той ще се самоубие. Оцелях на едно кръв. Взели си айрана? Не. Не съм го взела. Стоп. И аз не съм. Намерих си го. Намерил го. Кой го взе? Искаш ли още? Аз го Аре, откраднах вчера, докато спеш. И това беше всичко за днес. Що? Да, това... Не знам. Окей. Отвори лана, докато гледаш матч. Това беше всичко за днес. Коментирайте, оценявайте, абонирайте се и чао.